Продължава да няма яснота дали Деян Донков и Радина Карджилова също са имали тайна сватбена церемония. Спекулациите са безкрайни, а истината може би знаят само те двамата. Ние обаче знаем какви ги вършат двете звезди извън светлината на прожекторите. Откриваме актьора Деян Донков на пазар, но не в хипермаркет, а в идеалния център на София. Явно здравословният режим на хранене на Радина Карджилова е заразил и Деян. След като купува бяло и черно грозде, той избира и кестени. Решава, че вече е готов с покупките, но вниманието му е привлечено от витрина с печена тиква. Купува малко парче и с чувство на изпълнен дълг, бърза да отнесе покупките у дома. С огромно удоволствие установяваме, че в семейството на актьора цари истински уют и спокойствие, напук на небивалиците по техен адрес в родните таблоиди. Деян оставя покупките и се качва в колата си. Констатираме, че съвсем предвидливо автомобилът е маркиран с стикер "Бебе в колата". Факт, който е повече от похвален. Пътят на актьора го отвежда в индустриалната зона на столицата. Виждаме апетитни надписи, които рекламират мекици, баници и други висококалорични изкушения. Да не би Деян да компенсира гроздето с баничка? Едва ли точно това търси актьорът? Не се бави дълго и отново се качва в колата, но не тръгва на път, а паркира на тротуара и отново се насочва към същия вътрешен двор, в който влезе преди малко. Разговаря с двама мъже и след като става ясно, че колата трябва да остане при тях, явно заради проблем с заключването, той тръгва. На пътя му обаче се изпречва кестен. Каква ирония на съдбата! След като само преди 10 минути актьорът се раздели с крупна сума пари за 100 грама от въпросния деликатес, сега е твърдо решен да се снабди и с още от тях, макар и в суров вариант. Всъщност, според поверията, те помагат за балансиране на енергиите и прогонване на негативните емоции. Деян Донков явно се нуждае от такова умиротворение. След като оставя автомобила си в ръцете на мъжете, той тръгва пеша. Не след дълго се връща, явно проблемът с колата е решен. Но не е. Пресича платното през преминаващите коли. Денят може да бъде прекрасен и без кола, нали така? А и Деян си има кестени, които да го пазят от връхлитащи го негативни емоции. И коли. Съветваме актьора да избягва в бъдеще подобни рискови маневри, най-малкото заради примера, който дава на околните. Докато Деян Донков се занимава с ремонта на автомобила си, Радина има тежката задача да поразходи наследника им. Видимо, семейните задължения са разпределени справедливо. Откриваме актрисата пред дома им. Говори дълго по телефона, вероятно с Деян, който й разказва пътилата си с ключарите. Радина, като всички млади майки, обаче е като многоръки е шива. Може да прави всичко. С едната ръка държи телефона, с другата бута количката по стръмен терен. В случая това се явява високото стъпало на кооперацията. След като се затруднява, все пак използва и двете си ръце. Виждайки битката и случайен минувач се притичва на помощ на Радина. Но вече е късно. Актрисата и бебето безпрепятствено влизат в кооперацията. Определено семейство Донкови може да се справи с всяко предизвикателство и знае как да оцелява в градската джунгла.